Здравейте, приятели! В следващото видео ще направим рунтур на новата ми стая. Много е хубава. Може да видите още и от стола. Преди да започна този рунтур, се абонирайте за канала с камбанката и оставете го един готин лайк. Продължавайте напред с клипа. Взимам това нещо и да започнем с моя шкаф и куджата катаната, която знаете от видеото. Имам неща на Майнкрафт. Пердетата само е тук да го става. Така. Как да стане? Е така. Този бич не знам кой е. Този не знам, този не знам. И всички други ги знам. Така. Сега. Време е за килимът ми. Ето го долу, не ми стига това кабела. Ето го килима. И това е рунтура. О, да, забравих. Ето тук. Бюрото ми. Това. Ето тези лампи, които се включват, когато включат компютъра. Ето там може крипър и стола. Стола е уникален. И там горе колекцията ми. И сега следното нещо, не знаете какво.